Искам да отбележа първо, че протестът ни не е политически, не искаме оставки, нито пък искаме някой да бъде назначаван. Искаме да ползваме нашата собственост. Имотите ни стоят блокирани вече 26 години с отреждане за озеленяване. Никой не прави подробни устройствени планове за тези зони, нито ще се изкупуват за паркове. 26 години стоят блокирани. Искаме в момента ПУП с отреждане за строителство за тези терени. Значи от близо година това ни е първия протест. И затова ние сме решили, да не една година, 6-7-8 месеца, ние сме решили, че трябва да има промяна. Ние искаме подредено. Ние искаме подреден квартал. Значи ние не искаме цигански квартал като другите. Искаме да си подредиме квартала. Само че от Столична община ни спират. Защо не ни отговарят на писмата, които ние сме казали? Ми защото в писмата сме написали, че смисъл има член 283б от Наказателния кодекс. Казва така: длъжностно лице, което препятства собственик на реституиран имот да го ползва, от 2 до 6 години затвор. Ето. А те ни препятстват много години. И за това вече искаме да ги съдим. От тук ще тръгнат, в момента в който получиме или не получиме от тях отговори, от тук ще тръгнат 1000 жалби. Не ме интересува кой какъв е, какво е. Ние искаме нашия си имот да може да си го ползваме, нищо повече. Ние искаме да се направят подробни планове. Това е. Когато искаш да вземеш безплатно место за детски градини, училища, всичко, което ти трябва, за да ги подредиш нещата, нали, колкото е нужно, ти трябва да направиш ПУП по член 16 и можеш да вземеш от хората до 25%, до една четвърт от имотите. Ние сме дали максималното това, което трябва, за да ги има тия неща. Ние сме разумни хора, искаме обаче да си подредиме квартала, защото те ще го откраднат. Примерно ето за парка тук по край река Искър. Нашето предложение от 3 години. От тогава са се променили малко нещата. Светнаха ни очите на нас, че за да си запазиме имотите, да не ги откраднат, защото те ни ги изкупуват на 14 стотинки, тук има ето ги хората от Ломско шосе. Ако искаме да не ги изкупат по 15 стотинки метъра, ние трябва да ги урегулираме. Това е. Иначе те ще ни ги откраднат. Petrolo capita mine, Petrolo.